При мен е Васко Панев. Здравей, Васко, как се чувстваш? Ти ми изненада тук сега. Добре съм сега. Идвам да печелиме турнира и готово. Страхотно. Виждам, че представляваш Тангра Покер. Кажи ми малко повече за това как се класира. Гледах, че има $100 в понеделник турнир, там финален сталит. Вкарах си $100, там $109, класирах си готово. Тоест са 28 човека, 3 се класират и така, лесно. И ти успя да се класираш. Поздравления за което. Имах късмет, да. Това няма как иначе. Какво мислиш за организацията на турнира? Какво да мисля, ще видим, още не е почнала. 3 дена има да ги мислим, евентуално 3 дни, нали? За някой 3, за някой още днес. За някой 3, за някой 4, както дойде. Дойде, не знам. Това е... Да. Мога да ти пожелая много успех, Васко, много късмет и това, и флопа да е с теб. Флопа не знам, ама поне Ривъра, ще се видим в неделя, евентуално, нали? За награждаването, нали? За награждаването. Да, задължително ще се видим за награждаването. Друго не мога да се сета. Не за пред камера не се сещам, нали? Спокойно. Гаси положението, че тук вече ще говорим за друго. Това е, какво да ти кажа друго, това е. Много ти благодаря за интервюто. Да. Много ти благодаря за интервюто. Айде гаси, че стара поне.